бърза през горицата, Мартенички цял бързоп носи на дечицата. Баба Марта троп, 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 бърза през горицата, Мартенички цял бързоп носи на дечицата. Бабо Марто чик-чирик вика и връбченцето, Мартеничка ми вържи пъстра на вратленцето. Бабо Марто чик-чирик вика и връбченцето, Мартеничка ми вържи пъстра на вратленцето. Баба Марта троп, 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 бърза през горицата, Мартенички цял бързоп носи на дечицата. Баба Марта троп, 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 бърза през горицата, Мартенички цял бързоп носи на дечицата. Бабо Марто чик-чирик вика и връбченцето, Мартеничка ми вържи пъстра на вратленцето. Бабо Марто чик-чирик вика и връбченцето, Мартеничка ми вържи пъстра на вратленцето. Баба Марта троп, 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 бърза през горицата, Мартенички цял бързоп носи на дечицата. Баба Марта троп, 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 бърза през горицата, Мартенички цял бързоп носи на дечицата. Бабо Марто чик-чирик вика и връбченцето, Мартеничка ми вържи пъстра на вратленцето. Бабо Марто чик-чирик вика и връбченцето, Мартеничка ми вържи пъстра на вратленцето. Баба Марта троп, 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 бърза през горицата, Мартенички цял бързоп носи на дечицата. Баба Марта троп, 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 бърза през горицата, Мартенички цял бързоп носи на дечицата. Бабо Марто чик-чирик вика и връбченцето, Мартеничка ми вържи пъстра на вратленцето. Бабо Марто чик-чирик вика и